Целината е изключително интересно растение, което е познато още в дълбока древност. Елините са го смятали за чудодейно растение, което ги предпазва от зли духове. По тази причина са украсявали своите къщи. А по време на Олимпийските игри те са награждавали с венци от целина първенците в надпреварата. Едва в 16 век целината започва да бъде използвана като храна. Слага се на трапезата на човека. Смятало се, че това е полезна и здравословна храна. В последните 100 години са направени много изследвания и това е доказано. Целината е много богата на биологично активни вещества, полезни за човешкия организъм. Ние стигнахме до идеята да направим такъв продукт от плод на целина, след един филм с Тодор Колев, Двойникът, където Данчето Кузманова предлага сок от целинка на своя колега, за да го направи мъж. И така минахме през преравяне на литературата, на всичко това, което е правено като изследвания по отношение на целината и достигнахме до нашия продукт, който се казва Апегра. Не търсим аналогия с Виагра. Трябва да кажа това, че сме работили сериозно, отговорно. Направили сме клинична експертиза в Уроелит, като сме давали на пациенти, които имат оголемена простатна жлеза. Това са мъже над 50 години и при 80% от тях се показаха добри резултати. Урофлуорометричното изследване, което е обективен показател за силата на струята, на отделяне на урината, се подобри в значителна степен, както и намаля остатъчната урина в пикочния мехур. Не е нормално мъж, който е прескочил 40-те години, да става по 4-5 пъти, да изпитва проблем с уринирането. Затова, без да казвам, че това е панацея и че става чудеса, но когато човек е отговорен към здравето си и е постоянен в профилактиката най-вече, тогава може да се живее наистина в високо качество и да няма проблеми. Когато се приема превентивно такъв продукт, твърде вероятно е да не се стигне до хиперплазия на простатната жлеза, това, което тормози много мъже, които са попрескочили някоя друга година. Оголемената простатна жлеза е сериозен проблем. Когато това оголемяване е доброкачествено, може да се подходи с такива продукти, които я отбъбват и подобряват състоянието. Моето предложение е, ако имате такъв проблем, започнете с този продукт, който все пак има и клинична експертиза, като се взимат по 6 капсули на денонощие в първите 10 дни, а след това се преминава на 3 пъти по едно. В опаковката има 50 капсули, така че те са достатъчни да се направи един сериозен профилактичен курс. А за поддържане нататъка може да се продължи с 2 пъти по едно или не е грешно да се приемат и 2 капсули сутрин. Защо сутрин? Тъй като екстрактите от целине имат диуретичен ефект. Да не предизвикват вечерно време по-голяма диуреза и по-бързо пълнене на пикочния мехур. Препоръчам да се следи PSA показателя, който се назначава като изследване и по здравна каса всяка година на мъже, които са над 50 години. А това е туморен маркер, благодарение на който се разбира какъв
е вида на увеличената простата. Ако е злокачествено увеличение PSA. По-навреме, като се реагира, съвременната медицина лекува и рак на простатната жлеза, който е най-често срещания рак при мъжа. За да съм ви полезен, можете да задавате въпроси и в следващата ни среща да дам отговори на вашите въпроси.